Скъпи приятели, роднини и мили съседи, ние, Митко и моята прекрасна съпруга Веса, имаме честа и удоволствието да й поканим на свинета на нашия принц Методи. Тържеството ще се състои на 2-7 месец 2025 година в ресторант Чешмите, град Мъглиж от 17 часа. За вашето добро настроение ще се погрижат оркестър Метин Тайфа. Благодарим ви, заповядайте, очакваме ви.